Здравейте! Аз съм Ясен Георгиев и ние сме сега в 8-ят, ако не се лъжа, урок от серията за PHP REST Framework. Миналият път направихме дефолтовото ротиране, т.е. ако нямаме подаден клас да ни зарежда някакво подразбиране, и направихме зареждането на класове и вече създаването на методите на ним параметри. Т.е. примерно SMZD, ето това е потребител, ето той казва, взимам потребителя на 4, 5, 6, 7, 8, 9. И така. Сега, нека да направим така, че в зависимост от това потребителят какви данни иска да получи, такива да му бъдат върнати. Какво ще рече това? Ами, примерно, сега по подразбиране сме задали данните му да се връщат в JSON, JSON. Но пък, примерно, ако искаме в XML, да бъдат в точка XML. И така нататък. Сега, ще го направим с разширение. Това да става с разширение. Дата типът, в който да бъдат върнати. Вие може да си поиграете, да го промените и така нататък. Ще видите, че всъщност не е толкова страшно, нали? Малко по малко трябва да свиквате вече и трябва да се отпуснете, когато пишете код и да не ви по какво става. Да. Нека сега първо да направим така, че ето тези данни да бъдат връщани в дефолтовия контент тайп, който сме го задали в индекса. Нека тук да го зададем това в XML. И така, как го правим? Ами, според мен най-лесно ще бъде ето тук да направим един return и масивът, който искаме да връщаме. Че нямаме нужда от Телса. Защото, нали, ако е равно на ню, ще стигна до този ретърн и нататък няма да продължи, защото ретърн, освен че връща, не продължава нататък. И в момента нищо не се показва. Нека да направим така, че в mRest, нека всъщност вече да пуснем тази функция, която се казваше, бяхме измислили да се казва AppRun. И нея да я направим public function run. И тук всъщност ще правим това ротиране. Ето така. И всъщност нека да видим какво ни връща routing dispatch. Искаме routing dispatch всъщност да ни върне данните, които ето от тук са подадени. В момента връща е 0, защото самият метод нищо не връща. Трябва да му кажем return. Сега вече трябва да връща даден масив. Ето. Този масив се взима от ето тук. От ето тук се взима този масив. Тъп. Сега, нека да направим една проверка. Проверяваме дали route output е array. Тоест, ако не е array, ще ни хвърля exception invalid route output. В противен случай какво ще направи? И в противен случай просто ще направи output render route. И ето сега вече всичко би трябвало да работи. Тъй като по подразбиране дадохме да бъде XML, данните ни се зареждат в XML. Ако обаче, примерно, не ги връщаме в XML, ето вижте, т.е. ако не ги връщаме ето тези данни в масив, ето хвърли exception, че са невалидни тези данни и така. Сега, направихме по подразбиране да се рендират тези данни. Но нека да направим в зависимост от префикса на URI адреса, в тези данни да се зареждат. Как ще го направим? Нека да направим в routing един нов метод URI анализ. И
Тук да му кажем. URI равно на self URI. И нека да правим проверка. Ако всъщност не, трябва ни, нека това анализ URI да го сложим примерно. Ето. В момента там да стои. Нека да видим URI какво ни връща в момента в дадения случай. Връща ни pre users 123.json. Сега, трябва ето това JSON да го махнем, за да може да подаде само ето тези данни към метода в случая get на контролера. Как правим това? Ами има една вградена функция в PHP, която се казва path.info, която ще ни даде ето тези данни: dirname, basename, extension, filename и така нататък. Така, нашата цел ще бъде да вземем dirname и filename. Това е. Какво правим? Ами, първо, нека да проверим дали имаме dirname, защото ако зареждаме, примерно, наклона на users.json, направо ще ни хвърли exception, че класа изобщо не съществува и не искаме да го занимаваме. Затова правим проверка. Ако нямаме зададен URI, кажем, ако URI info няма дирни, то тогава URI info дирни е равно на моментия. Значи, какво искаме да направим? Искаме да направим, ако няма дирни, да ни го добави. Или в случая, вижте сега, значи, хайде, ето тук, ако го нямаме, да видим откъде. Ето, вижте сега, ако не подаваме, т.е. ако директно първият ни елемент е 1234567890.json, ето това dirname ни връща точка. И искаме да направим така, че ако няма нищо тук, или има точка, то тогава dirname да бъде на нищо равно. Тоест, защо? Защото искаме да сглобим, искаме да получим ето това, вижте сега, URI info отклонена черта URI info фалане в момента трябва да искаме да получим, примерно, бъде users наклонена черта, искаме да получим ето това. И ние всъщност го получаваме. И ето какво става, ами, е това е класа, това е съданите, които искаме да подадем. И така. Обаче, ако няма и това users, ще вижте какво ще стане. Ще стане точка наклона на черта 1234567. Искаме да направим така, че ако нямаме, ако тъст, ако имаме точка или нямаме нищо тук, то тогава URI dirname да си е равно на нищо. Тоест, или URI dirname равно на точка. Искаме просто да махнем ето тази точка. То тогава равно. И тогава стана. Сега. Ще си направим, а ние вече сме направили fix URI, ще искаме да фиксим това URI
да се махне наклонената черта. И ето сега, в случай ще искаме да заредим контролера 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И нека, ето тук, като резултат. Да връщаме. Type. Къде? Write info. Какво беше? Extension. И URI да бъде URI. Къде се чувствате? Това. И сме готови с това нещо и да кажем примерно URI info и да кажем, че URI е равно URI info. И ето сега, ако се опитаме да заредим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, то ще се опита да зареди този клас, а не класа с точка JSON. И ето, то стана каквото точно ви казах. Не съществуват tier name и extension. Хайде да видим откъде е tier name. Да, знаех се, че трябва да се сетнем. Значи, ето вижте какво стана сега. Да дадем един принтар на URI. В момента нямаме зададен dir name, нито extension. И в случая, ето в този масив, ги няма. Ето вижте. И ние трябва да направим проверка, ако няма, примерно, в случая dir name. Ето, защото връща нотис, че няма dir name. И тогава взимаш тогава го правиш на 0, т.е. предстояваш му празна стойност. И правим ако няма или ако е равно на точка тирни. Ами ще стане, ама не напълно. И сега extension. Правим проверка, ако има extension. Си връщаш extension. В противен случай. Тук е тук да писа. В противен случай взимаш от mrest getconfig content type, мисля, че се казваш. Да, content type. И сега би трябвало да работи. Би трябвало. Ето, връщате си ни в момента get all users. Нека да се върнем тук. Get all users. Обаче пак ги връща в XML, защото не сме задали да ги рендира в JSON. Как направим да ги рендира в JSON? Ами, ето тук в Render нека да направим всъщност ето тук ще направим малка промяна Custom User, да кажем. User content type ще бъде равно на routing analysis URI. Да правим проверка ако всъщност няма какво, ако просто ето да си даваш как се казваше content type или prefix type просто. И ето сега вече трябва да е в JSON. Интересно, че не е в JSON. Трябва да видим защо. Нека да дадем един принтар на User Content Type. И защото го връща това в XML. Нека пак да дадем принтар URI info. Да видим тук връща ли ни extension. Сега пък изобщо не иска да връща extension. Но не иска да връща URI. Get URI. Добре, значи може би най-лесният начин, с който ще се справим с това, е да го разкараме от тук. Тук, това. Тук,
и момент само да видя, значи тук ще го сменим, ако има такава нужда. Ето това го махаме от тук. Слагаме го тук. Сега вече надявам се, че ще работи. Принципно проблемът е, че не беше... да. Интересно защо така, ако бъде примерно plain text, също не работи. Добре, всеки един програмист се сблъсква с такива проблеми. Въпросът е как ги отстранява, как се справя с тях. Ето сега пак да дадем URI info. Интересно, че не връща extension поради някаква причина. Още по-интересното е, че нищо не връща, трябва да връща. Сега примерно да кажем users на помена 1, 2, 3. Интересното е, че изобщо не иска ето този self URI да го вземе по никакъв начин. Ами да, защото тук не трябва да викаме self URI, защото той все още не е създаден. Ето тук, ние никъде не сме го извикали предварително get URI и то всъщност връща просто един null. И затова ето тук трябва да му кажем get URI и вече всичко би трябвало ето да работи без никакъв проблем. Тъп. Ето, в момента ги връща в JSON данните, ако искаме да сменим си ги връща в XML и така нататък. Plain text и така. Очевидно работи без никакъв проблем. Я да пробваме без. Ще си върна XML, JSON. Така. Трябва да направим .json. Ще си ги върне в .json. Добре. Ами значи, да ви кажа честно, мисля, че сме готови с ротирането и така направихме го. Вие вече може да си поиграете с custom ето тук, с custom URI patterns, да си добавяте собствени, т.е. да описвате всички URI адреси, нали, към къде да водите, да си направите един вид управление на тази на това ротиране, защото може пък да искате вместо, ако искате примерно ето така админ наклонена users наклонена примерно 1, може да искате и това да е в някаква папка, обаче в случая няма да заради, защото ще търси директно този клас и така нататък. Може да го разширите. Аз само направих базово ротиране, вие може да го увеличите колкото си искате. Така, мисля, че сме готови и до скоро!